принесите всички столове. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Душеве мир на Господу се помолим. За да се изпрати мир от небето, за спасението на нашата жена Господу се помолим. За да им се изпрати съвършена и мир, любов и помощ на Господу се помолим. Като си спомним при Светата Пречиста, преблагословенна, славна наша Владица Богородица и всякога Мария, всички свети, подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господу се помолим. Боже вечен, който е ден събрал в един си положи, ни разлива си уста любовта. Ти, който си усили всяка века, иска направи наследница на Твоето обещание. Да милостиви човека, любив Бог, слава прослави Тебе, Отца и Сина и Святаго Духа, сега всякога и във вечни векове. Обручаваше Божия раб Николай за Божията рабиня Антоанета в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручаваше Божията рабиня Антоанета за Божият раб Николай в името на Отца и Сина и Святаго Духа. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, който си продължава сегата патриарха Авраам и Султани, който би изпратил на бедни небесни господара си Исаак и честно си посочил да обручи Ревека, сами сега благослови обручението на Твоите раби Николай и Антония, свято съединение, защото началото е създал мъжка и женска и по своето благословение син, мъжът и жената за взаимно подпомагане и продължение човешка род. Сам Господи Боже наш, погледни ме. Благослови с небесно благословение това възлага на пръстен знак любовта и истината, защото Ти си, който благославиш и освещава всичко, затова прослави Тебе, Отца и Сина и Святаго Духа, сега всякога и във вечни векове. Благословен веков. Душеве мир на Господа да се помолим, за да се изпрати мир от небето, за спасението на нашето синаго молим, за да се благослови този брак, както Кана Галилейска на Господа да се помолим, за да им се дарува придобиване на добри чеда и безукорен живот на Господа да се помолим. Да се спомним при Светата Пречиста, при благословен си живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги во веки веков. Амин. Пазител на тлеето добри нарича световните неща, сами сега Владико. Кой начало създал човек и си опасял ценотърта и си рекна: не е добро да бъде човек сам да смята направим помощник, като ние се изземно от ребрата му създал с жената, която Адам, като я видя, рече: ти сия коса от моите кости и плът от моята плът. Тя ще се рече жена, защото е взета от мъжа си. Да и това ще остави човек баща си и май се връща жена, ще бъдат двамата в една плът, и който Бог съпрени, човек не разлъчва. Сами сега, Владико Господи Боже наш, изпрати небеси благодат върху тези Твои раби Николай и Антоанета. Благослови и Господи Боже наш, как си благословил Йоакима и Ан. Благослови и Господи Боже наш, как си благословил Захария и Елисавет. Боже, родители, които си ги възпитали, защото родители закрепят основата добавете. Спомени Господи Боже наш, Твоят раб Николай и Твоята рабиня Антоанета и ги благослови, дай им плод от отровата, добри чеда, душевно и телесно и единомислие, да видят синове, синове си като силно наслаждение на трапези, дори плод от отровата ти да придобият добри чеда, защото Твоя властта и Твое царство силата е. В името на Отца и Сина и Святаго Духа, венчал се Божият раб Николай с Божията рабиня Антоанета в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчал се Божията рабиня Антоанета с Божият раб Николай в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Дай също на комата си. Стой. Фани коронките долу. Господи Боже наш, слава и чест и увенчай.
Господи Боже наш, славу и чести увенчай. Мир на всички, родни глас първи, подложил си венци върху им, те просим от Тебе живот, Ти си им дарил. Мъже, любете жени си, както Христос възлюби църква и предаде себе си за нея. Да внимаваме. В онова време имаше сватба в Кана Галилейска, Исусата майка беше там. Поканен беше на сватба също Исус и учениците му. И като се превършил часът ни, майка му рече на слугите, каквото ви каже створете. Имаше там 6 камери, 9 постави в земя, подай се обича и повиши по 2 и по 3 мери. Исус им казва, напълните делата, спадай, напълних догоре. Всеки човек слага първо доброто вино, а кога ще понапие, тогава по-долното. А ти си напазил доброто вино до сега. Така Исус стори начално чудесата си в Кана Галилейска, виж славата си. И учениците му повярваха в Него. Ще се молим за мило живот ми, здраве спасен на Божиите раби Николай, Антониета, Виолета, Красимир, Ирина и Георги, защото сте милостиви човеколюбив Бог. И затова прощавайте и Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Имя Господне чашу спасение приему, имя Господне призову. Да се учиш по нужденства Авраама, да бъдеш благословен като Исаака, да си внуш като Яков, да ходиш в мир и изпълняваш истински Божиите заповеди. И ти, невеста, да се весиш като Сара, да се весиш като Рих, си внуш като Рахил, да се весиш мъжа си, да пазиш наредбите на закона, защото Тъй Бог е благоволил. На Господа да се помолим. Отец, Син, Свети Дух, Света, Животворящи, да взе на Троица, едно Божество и Царство да ви благослови. Да ви даде дълъг живот, добри, че да успей живота и вярата, изпълни всички земни блага. Заради молитвите на Ста Богородица и на всички свети. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос, истинен Бог наш, молитва и пречисти и препрочия Матери. Чрез славници имани апостоли, все се помилуй и спасет нас. Яко благ и човеколюбец. Вървете без със спирки, вървете без.